Днес сме тук, за да ви представим най-новото ми попълнение Kia K5 2024 година. Тя е поръчена от наш клиент, но все пак сме тук, за да ви я представим. Тя е на бензин, автоматик и също така има бял кожен салон. Конските сили са 180. От нас може да поръчате оригиналните части и също така ви приветстваме в новият ни сервис. Имаме hands-free, следене на ленти, cruise control, head-up дисплей и имаме запомняне на двете предни седалки. Ето го и менюто, което всъщност наподобява и смартфон меню. Има директна връзка към Spotify, имаме карта тук и камера за задно виждане, предно виждане и 360 градуса. Имаме Drive Mode, който ни е на My Drive, на Sport, на Normal и на Eco. Също така имаме безконтактово зареждане за телефоните, обдухване на предните две седалки, подгряване на предните и на задните седалки и подгряване на волан.